Шести участък е уникален, защото тук съжителстват минало, настояще и бъдеще. Обичам го, защото тук е моя дом и дома на рода ми. И вярвам, че той отново може да бъде изпълнен с живот и находчиви млади хора. Атмосферата в шести участък е идеална за малък бизнес и творчески дейност. Аз избрах шести участък, защото моята билкопродавница много му отива. Аз избрах шести участък, защото е сърцето на Габрово. А истински се вижда само със сърцето. Всичко това, съчетано под покрива на Дечковата къща, заедно с уникалната музейна експозиция «Градски бит». А на времето тук е имало над 40 кръчми за раздумки и на здравици. Историческият шести участък заслужава бири с над 100 годишна традиция. Веско, знаеш ли, че едно време на най-малкото ющче от 25 грама ракия му казвали «Излъжи гърло»? Светльо, бирата не е като ракията. С една чаша не може. Всеки трябва да си знае мярката, за да не изпие по-малко. Хайде на здраве! На здраве! А добрата бира върви с вкусна пица. Тук ще ви посрещнем като скъпи гости. Здравейте! Добре дошли в шести участък. Храната е част от преживяването, защото шести участък дава много повече. Тук е място за срещи, за творчество, за общуване и работа в споделеното пространство. Кварталът е чудесно място за изкуство. Нека да творим заедно в шести участък. А сътвореното ще запечатаме с усмивка. И за да изглеждате добре на снимките, ще се погрижим за вашата визия. С вяра всичко е възможно. Силно вярваме в потенциала на шести участък и в общите ни усилия за неговото развитие. Той е автентичен, гостоприемен и очарователен. Шести участък вдъхновява, мотивира и приобщава. Той провокира предприемчивия, съзидателен и първооткривателски дух на габровци. Да се видим в шести участък!